Здравейте! В това видео на вниманието ни е една нова, стилна и елегантна, релефна, леко ажурна и много еластична плетка. Схемата е от 3 бримки и 2 реда. Броят бримки на мострата е кратен на 3 плюс 1 за симетрия и 2 крайни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. След крайната бримка имаме една опакова и 2 лицеви. Плетем опакова наметка, 2 лицеви заедно за задната стена, наметка. И повтаряме. Опакова наметка, 2 заедно лицево за задната стена, наметка. Опакова наметка, 2 заедно наметка. Опакова наметка, 2 заедно наметка. Това е схемата за този ред. Втори ред от опаковата страна. След крайната бримка имаме една лицева и една опакова с 2 наметки. Плетем една лицева, конецът идва отпред, подхващаме двете наметки заедно и ги сплитаме опаково. Сваляме първата и изплитаме втората опаково, след което сваляме и третата. Отново лицева, 2 заедно опаково, първата и третата, след което втората. Лицева, 2 заедно опаково, една опакова. Лицева, 2 заедно, една. Плетем така до края на реда. Представих ви една много елегантна и нестандартна еластична плетка с красив релеф и текстура само в 2 реда. Ще украси всяка дреха, изплетена с нея. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!